Здравейте, Вълк от Евгръл. Отиваме да го снимаме с неголемия махмурлук. Вчера ни беше официалния бал и сме се прибрали в 5. Но сме отговорни. Колко станаха? 9. Сме отговорни Али Старки. Отиваме да снимаме Евгръл на НДК фестивалите. Мацки. Здравейте, сега ще снимаме ковара. И пристига Ихю. Кюти. Миналия път само аз се прецаках да с обувките. Някакви с маратонки, сега съм някакви с маратонки. Здравей. Сега си правя косата. Това малко я духне на вятъра. Oh, what the fuck? Hello. Oh my god, what? Hello. На какво приличам? Леонко се взели? Нищо. Не знам дали има батерия. Дайте да се оправя. Здравейте, хора. I'm cool, me. I'm cool. Това е си така, не се. I'm cool. Симона вече така. Оле, вау. Гайс, моля ви се, аз снимам с тиктока. Ей. О, май гад. Кое? Един тикток. Готиният продукт на който аз не помня. Хора заваля. Да. И отиваме в цялата, защото забрахме снимки и навредим му един тикток и ние се направихме като цяло. Има още много работа, но... О май гад, о май гад. Докато го размине, другото нещо се снимам, така да направя става въобще, как позирам. Аз съм от Захара, Аз ето миналия път си изгубих моите и сега мама. Айде, unboxing ми дай. Айде, отварям. Ти че има такова на телефона? Айде. Опа. Се разпадна. О май гад, моите как също от миналия път. Да, да има това. I love it. Те има различни. Това е много яко. Да това нещо направи. Това на банци? Ама то и събота на телефон няма да ви има. То по име не може да го гледаш. Аз ще преподавам. Ми, тук. Някой да преподава това бумбола. Да, вярно някой да преподава. Окей, стоп. Ти аре, че преподаваш. Ама научи бройки. А тута. Аз го знам с това. Аз мога си тя има. Ето виж си това. Намасте. Същите стъпки. Ето. Виж, научи да бриш. Даже не пришва. So come on, baby, I'll take you. Как да изгледа? Да, много яка. I'm not a Jane, I ain't gotta explain it. I'm with all my sisters, got them going insane, yeah. Можеш ни изгонят, let's go. On my chest, on my heart, I'm drumming. Only nothing on myself, I'm coming. A celestial, she can rise steady. Namaste, I'ma stay up. On my chest, on my heart, I'm drumming. Only betting on myself, I'm running. Мама ще го преподава това, да ви отидете на класа. Само да извадят зъба. Мога да говоря. И добре, и как ще им говориш? И като трябва да ми слушам. Готови сме с снимките. Снимам кавъра къс много тайм. Ох, ти пишеш странна тура на английски. Аз ли? Вихра малко. Моето е доста голямо. Искам аз да рисувам. Ело. Здравейте, ние сме Али Старс. Аз не можа да направя. И днес ще направим кавър на F-Girl Baby Don't Cry. Защо не ни представиш? Вика, защо не представиш? Аз пока... Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? И днес ще снимаме F-Girl на Baby Don't Cry. Вика, защо не ни представиш? А фан беше ли на дима? Да! Един път ще кринча. Здравейте, ние сме Али Старс. И днес ще направим F-Girl на Baby Don't Cry. Абе ти ме описни! Здравейте, ние сме... Нимана, защо да ни представиш? Аз съм Вимана, това е Виктория, това е Виха и това е Вая.
Аз съм Димана, това е Виктория, това е Вая и това е Вика. Ще откажа да работя с тебе. Защо не ги дава? Ще танцуваме Еберо на Baby Don't Cry. Димана, защо не ни представяш? Здравейте! Затаравай. Защо се не Димана, защо не ни представяш? Здравейте! Аз съм Димана. Здравейте, ние сме Али Старс и днес ще танцуваме Еберо на Baby Don't Cry. Димана, защо не ни представиш? Здравейте, аз съм Димана, това е Виктория, това е Вая и това е Вика. Вика, днес имаш много хубава коса. Да си служи сешани. Подготовката е един път. Bombastic side eye. Син с хора имаме почивка, поканиха ги да танцуват на сцената, между другото. Този ето там, той не се вижда. Кажете и четирите, защото се служават. Поканим ги да танцуват. We're girls who don't give a damn about the love. Танцувахме на едно събитие на НДК и сега ще ни дай обавето награда. Хора, най-накрая отиваме да тренираме, защото стана 3 часа. Don't even play, брат, 3 До часа. 6. Отиваме на тренировка. Сега, след всички тези танци. Година по-късно, може би. Откакто сме почнали. Да, откакто сме почнали. В момента сме се скарали. Да. Махай се! Не, разкарай се. с тебе въобще. Оставям го преш тук. Не си нормално, ти си е бати. Не, аз не знам какво правиш тук. В смисъл... Не знам какво прави момиче тук, не съм я канила. Просто се довлича. Миналата година по това време, нали? Какво стана, Симона? Виж колкото обича стрес на мен. Значи по това време сме го знаели, но знаете ли, по това време се скарахме. Сега сме пред залата, да, между другото. Не, че нещо, но... Не, че нещо, ма разкарай си главата, ма жена.